Здравейте, приятели, аз съм Бол Петров и добре дошли в новият ми влог. Днеска, както съм ви обещал, ще правя дейли влогове вече. И в това мисля, че няма нищо лошо, така че нека да започваме с днешния ден. Днеска ми е теста по история. По история не съм учил много. Учих повече по математика днеска, зип математика и по биология. Така че, да, сега нека да се приведем в нормален вид за ходене в училище. Просто като за начало ще си измия зъбите и си оправя тъпата коса. Това твоя поглед с какво чудо разполагам с този фотоапарат. Да. И бих записал видеа и на него. Проблемът е, че съм с iPhone и няма как да изпращам кадрите, нали, от този фотоапарат на iPhone, защото аз обичам си обработвам видеята от iPhone, така че няма как да използвам този фотоапарат. Ето, ако някой се интересува какви задачки решавам, 141, 142 ми бяха за домашно. Ето тетрадката, която ги решавам. Ето 141 задачка, 142 задачка. Всяка задача с чертеж, така че съм написал домашно топ. Ще се видим. А сега, хора, тъй като стигам за 20 минути от нас до училище, реших малко да получа по история, така че започвам да уча по история. Значи, хора, сега науча по история, нали? Хетска, Асирийска, Персийска империя, учиме за евреите, за Египет. Такива неща преговорих си като цяло доста добре. И сега скоро ще тръгвам на училище. Днес сме от втори час. Поне така разбрах аз. Така че, go to school! Добре, приятели, аз съм готов за училище, така че сега тръгвам. И днеска ще мина по малко по-различен път за училище, за да разнообразим малко. Правя го заради вас и защото не искам да наблъсне класа да пресеча правилно, естествено. Днеска времето, хора, е супер добро, а въобще не е студено и си като някакъв априлски ден. Между другото, хора, открих новата си страст, именно правенето на панорамни снимки, така че ако искате да гледате мои панорамни снимки, моля да посетете моят фейсбук, който е Бол Петров. Виждате колко по-интересен е този път, колко повече сгради има и че съм сам тук. Хора, почти стигна до училище, наистина. Разнообразих малко пътя, защото ми беше станало скучно да минам по един и същ път. Аз не обичам еднообразието, затова реших да мина от тук. Въпреки че е малко по-заобиколно, но по-правилно заминаване, минах от тук все пак. Сега какво се прави, не мога върна времето назад, да мина по-бързо и вече да съм на училище. Но и пука, забавлявах се и от този път, така че чао. И сега се прибирам от училище и искам да ви спомена за един много готин YouTube канал, в който, нали, неговия създател е едно момче. Пише се Никола Бакарджиев и ако искате да посетите YouTube канала му, главно той в него прави песни, нали? Да, песни прави и ще се радва да му посетите YouTube канала, така че посетете го, абонирайте се. Приятели, вече се прибрах от училище, така че сега ще ям и може би ще игра GTA 5. Както прообичайно всеки петък,
но имам и да уча. Добре, приятели, надявам се този влог да ви е харесал. Ако е така, разбира се, може да му дадете палец нагоре, ако искате много такива клипове, може да се абонирате за моя YouTube канал, хора. Това беше този клип, довиждане и бай-бай!